поддържам аз кашона и виж колко ти помага. Тук осем за мен място не остана. Отиваме в склада да разтоварваме и продължаваме напред. Днес е 9 януари и е време да съберем всички ваши дарения от кампанията ни Елхана Добрината. Сме днес тук и Цецо, намираме се в магазина ни в Зимов и сме готови да потегляме. Хора, гледайте какво се случва. Дори не мога да преброя всичко, но чувалите са над 20. За кашоните да не говорим. Хайде да започваме да товарим, защото ни очакват много магазини из цяла София. Цецо, готови ли сме с всичко тук? Готови сме, сега отиваме към Витушка. Да вървим! Пристигнахме в 5 мол Витушка, нека да видим какво имаме тук. Котешки тоалетни, котешки хранички, кучешки. Хайде, нека да започнем да товарим. Цецо, на къде сме сега? Сега отиваме на Южен. Да тръгваме. Вече сме пред 5 мол Южен парк, да влизаме. Здравейте, здравейте! Цяла купа храни, сухи, консерви, котата, кучета. Имаме от всичко по много. Давай да товарим, време е. Приключихме и тук. Цецо, на къде сме сега? Отиваме към Каблешко. Време е. Пристигнахме в 5 мола ни в Каблешков. Да видим какво ни очаква тук. Здравейте, здравейте! Нека влезем в склада да видим какво са ни подредили. Страшно много. Чували, консерви, тоалетни, котешка храна, кучешка храна. От всичко по много. Викам Цецо и да започваме да товарим. Приключихме с натоварването на Каблешков. Цецо, какъв е план за сега? Сега отиваме до Овчо купел, след това до Тутлебен и като гледам бусът бая се напълни и трябва да отидем до склада. Пристигнахме в Kaufland Овчо купел. Нека да видим какво ни очаква тук. Ето това е събраното тук. Време е да го товарим в буса и да потегляме. Натоварихме Овче купел, сега е време да тръгваме към Тотлебен. Пристигнахме в Тотлебен. Вижте само какво са ни приготвили тук. Цеци, кажи, какво имаш на ума да те сподели? Много стока, много нещо. И много зарадвани кученца и котенца. Над 30 кашона и страшно много чували. Виждате какво се случва под мен. Това е всичко събрано от Дамол. Правиш се страхотно, Цецо. Искам да не те напуска коледния дух никога. Намираме се 5 магазина ни в Лозенец. Колегите ни бяха така добри да пакетират всичко и да ни чакат тук. Ето всичките чувалчета и кашончетата отзад, които прибрахме. И това е всичко от тук. Време е да отиваме към склада ни, да изкараме абсолютно всичко и да ви покажем всичко, което сме събрали. Хора, искате ли да видите какво събрахме? Всичко това, което виждате зад мен, е на стойност над 40 000 лева. Всичките ви подаръци ще се разпределят и ще отидат при 4 лапи, бандата на 1500-те, Lucky Hunt и Fan Book Club. Тук сме с приятелите ни от 4 лапи. Бяхте ли готови да видите толкова много подаръци за нашите 4 ноги? Всъщност сме изключително изненадани и искрено искаме да благодарим на 5 мол за прекрасната кампания и тази година, която организираха в помощ на всички 4 ноги, за които се грижиме в нашата клиника. За нас е изключително важна тази помощ. Всички наши животни, за които всъщност ние полагаме и медицински грижи, и те се нуждаят от специализирана храна и съответно специализирани лекарствени средства. Благодарим 5 мол. Така искаме да връчим този сертификат за дарение, с който удостоверяваме, че благодарение на кампанията Елхана Добрината на 5 мол, животните от клиниката на 4 лапи са получили храна и играчки и най-вече да благодарим на клиентите на 5 мол, които са отделили от времето си и от средствата си, за да зарадват нашите пациенти. Пожелаваме си тази година да имаме много излекувани животни и също да свършим много полезна работа в полза на бездомните животни. Това е Маги от бандата на 1500-те. Поканили сме днес на живо, за да видя наистина колко много сме събрали. Здравейте на всички от бандата. Много ви благодарим за всички тези прекрасни дарения, които сте направили. За нас това е много важно, защото ще ни помогне да помогнем на много от кучетата, за които се грижим. 5 мол.